Днес съм супер развълнувана и най-после правя това видео, което исках да направя от много дълго време, което е за тези полускъпоценни, всъщност те са скъпоценни камъни, но за моите предпочитания, за моите камъни, които аз имам в къщи, които ми помагат с енергията си. Правя това видео, защото смятам, че всеки може да подсили енергията си с камък. И като казвам енергията си, нямам предвид само нашата енергия в живота, да си помогнем също така с тази енергия в бизнеса и съответно ако правим кариера в този смисъл. Т.е. да подсилим билието си, продуктивността си, интуицията си, балансираните отношения и любовта. И точно за това ще говоря днес. Днес беше много интересен ден, защото влязох в един магазин и си взех най-после тигрово око. Тигрово око камъка, който е съвсем естествен. Той е такъв жълто-зеленикъв, бляскав камък. Казва се тигрово око. Си взех естествен камък. Той може да е обработен. Има го на тези гривни, които продават. Това са моите. Но аз обичам също такива камъни да си държа в къщи. И някак си не ми хареса идеята да си взема гривна, а по-скоро исках да взема този камък, който си слагам в спалнята. Имам наредени такива камъни. Също имам в цялата ми къща, общо взето съм ги разпространила. Специално гривните, които имам, са лунен камък. Това е лунен камък за подсилване на женската енергия. Има цитрин, мисля, че така се казва на български, този жълтия камък, който е за изобилие. И препоръчвам, да, случвало ми се, когато нося този камък, да имам продажби, между другото. Така че, в принцип, цитрина подсилва изобилието в живота. Така че може да си вземете някоя такава гривна за изобилие. Връщам се на тигровото око. Тигровото око е за кураж. Ще видим сега каква ще е енергията, какво ново нещо ще се случи. Но този камък много ме привлече в магазина и си го взех. И много ми харесва, защото е с този златен цвят. Мисля, че ще ми донесе изобилие също така. Защото камъни, които имат този златист цвят, като пирита, например, този пирит съм си го купила от България, той от България, този пирит. Камък, но всъщност е като метал, доста е тежък. Например, в сравнение с тигровото око. Тигровото око е доста лек камък и според мен толкова лек като дърво буквално. Това е пирита. Пирита всъщност също носи изобилие, стабилност, защото напомня златото. Така че, ако искате изобилие в живота, със сигурност може да си вземете пирит. Изобилие, стабилно, защото той е доста стабилен камък, също тежък. Тигровото око го дават за кураж, развиване на третото око, интуицията, естествено, и баланс на енергията също така, но най-вече за кураж и себеизразяване. Така че ще видим сега какво ще ми донесе на мен този камък. Имам го само от няколко часа. Със сигурност, откакто имам пирит, да, със сигурност доста стабилни приходи имам в бизнеса ми особено, така че да, помага. Другия камък, който си бях взела от България, имам го от много време, забрах точно как се казва, но той е от Кремиковци, този камък, който също е такъв доста метален, като цяло доста тежък. Даже ако го помириште, мирише на метал повече. Този камък, откакто го имам, ми носи наистина стабилност. Макар че мисля, че имаше други качества, но специално на мен ми носи стабилност. Един супер готин камък, който препоръчвам на всички да имат в собствения си дом, това е розовия кварц. Розовия кварц, този камък също си го купих от България. Той е доста голямо парче. Аз обичам много такива естествени камъни. Ето, абсолютно естествен, необработен, като парче. Е много красив, много приятен, нежен.
Може да го купите на гривна също така. Розовия кварц го препоръчват за любов и балансиране на отношенията в семейството. И със сигурност на мен ми донесе много балансирани отношения в семейството, любов и също така това някакси се пренесе в отношенията с клиентите ми също така. Цяло тази година беше доста балансирана от към отношения и някакси съм наистина доволна, че отношенията с хората ми са доста така на база любов, да кажем. Лични граници и общо взето ясни, конкретни намерения от двете страни, т.е. условия и естествено любов. Т.е. този камък ще изчисти конфликтите и в семейството, ще предотврати конфликти също така и наистина носи много любов. Препоръчвам този камък и в офиса, и в дома да имате. Може да е повече от един. Със сигурност аз искам да си взема още един камък, когато си отида в България. В България камъните са доста евтини, така че купувайте си камъни в България. Има много хора, които по пазари различни места продават. Честно казвам, повечето ми камъни са от България. В България си взех най-после. Търсих. Много исках да си взема. Това е аметист. Това е аметист. Много исках да си взема аметист, който е истински, точно такъв тип. Аметиста като цяло има различни аметисти. Този е естествен камък, ще го видите. Има такива огромни геоди, не знам точно как се казват, огромни камъни, които са аметисти. По принцип е хубаво да имате аметист. Аметиста отваря третото око и интуицията. Ето тук още един вариант на аметиста. Е камък, който е леко сивкав, бял, лилав. Този от България. Имам няколко такива естествени аметиста в къщи и действително той ми помага с интуицията. Хубаво е да го имате на място, където работите, за интуицията, както казах, да подсилите и също където спите е хубаво да имате аметист. За отваряне на интуицията, третото око и ясен поглед върху нещата в живота. Това ще ви помогне да вземате по-правилни решения в бизнеса и живота си. Всъщност, историята на покупката ми на аметист започна от моето посещение на Мароко, където всъщност си купих ето този камък, който е кристал, бял кристал. В Мароко има такива търговци, които оцветяват вътре тези кристали. Всъщност тези кристали са типични кристали от Мароко. Бял кристал. От пустинята ги добиват. Много са разпространени. И в Мароко специално ги оцветяват вътре различни цветове. Те блестят много ярко, но губят естествения си вид. И този специално беше зелен. Аз му отмих боята и съответно сега си е в неговия естествен цвят, белия. Всъщност това е кристал, бял кристал. Самия камък изглежда по този начин, абсолютно невзрачен. Те ги чупят, те са като ядки. Чупят ги и всъщност вътре има различни форми. Като аз взех два, единия беше зелен, другия беше лилав и търговеца ме излъга, че лилавия е аметист. Всъщност не е аметист, това си е бял кристал, но аз харесвам много кристала. Кристалите са хубави камъни, които действат доста позитивно, когато са около вас, тъй като те имат тази нежна, бляскаща светлина и като цяло кристалите подсилват нашата енергия и ни заземяват много. Така че какъвто и да е кристал, ще ви помогне с заземяването, което е хубаво, особено ако сте хора, които много мислите, много обмисляте, сте много в главата си, трудно вземате решения. Е хубаво да имате кристали, за да ви заземяват, тъй като енергията на камъните е доста твърда. Тя е доста бавна енергия в самите камъни и
те имат точно тази цел, освен това те са тежки и имат точно тази цел да ни дърпат надолу, да ни заземяват, да не сме прекалено много да витаем в облаците. Така че аз препоръчвам всякакви кристали. Това са моите фаворити. Продължавам да си купувам кристали, особено когато ме привличат. Съвета ми е също да правите това, да купувате кристали, които ви привличат. Когато видите един камък, ако той ви привлече, вземете си го, най-вероятно е на енергийно ниво, си вибрирате и затова си го вземате този кристал. И той със сигурност ще ви балансира енергията. Аз не продавам кристали, но за мен те са важни. Камъни, кристали, както искате ги наречете. Имам още няколко, които бяха в едно вързопче, така ги купих. Общо взето на късмет. И единият е аметист, малко такъв не ми харесва, но е аметист. Един син кристал, който може да намерите и на улицата. Общо взето. Той също е за развиване на интуицията. Сега не мога да се сетя точно как се казва. Един друг, който е розовичкав, също се среща на улицата. Розовичкав с бяло, бляска също така. То е за фокусиране, ако искате да четете, примерно, ако искате да четете, да научавате нови факти от книги или да пишете книга, ще ви подсили тази енергия, защото самата му структура е такава като хартия и всъщност пишеше, че помага на хората, примерно, да се съсредоточат, когато искат да научат нова информация. Съответно, ако искат да пишат книга, също е полезен да канализират информация, за да могат да я пренесат на книгата. Това беше от мен. Споделете ми в коментар, имате ли любим кристал, кой кристал на вас ви е бил полезен и какво ви е помогнал, как е балансирал енергията ви. Напишете ми също дали използвате кристали, дали имате кристали, които да ви балансират енергията, дали вярвате в това. Имате някакви въпроси, естествено, вие можете да ме питате, но общо взето информацията за кристалите е в интернет и кристал да ви интересува, може да намерите информация вътре. Благодаря ви много, че бяхме заедно и до нови срещи. Абонирайте се за канала за още такива полезни видеа на тема бизнес и енергия. До скоро!